Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Със заповед на здравния министър от днес пристигащите български граждани, които нямат PCR-тест, могат да си направят такъв до 24 часа след пристигането си и карантината им да бъде отменена. Това важи и за пристигналите в периода 29 януари, 1 февруари. 832 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. 7% са положителните проби от общо направени 11576 теста. В болница са 2850 души. 265 пациенти са в интензивни отделения. 97 души са починали. Излекуваните са 1920. През изминалото денонощие са вакцинирани 1509 души, така общият им брой от началото на вакцинациите става 42634. И към коронавируса по света, много европейски държави затвориха границите си за пътуващи от държави, които не са част от Европейския съюз, или пък в тях има малък брой регистрирани случаи на заразени с новите щамове. Ситуацията в Португалия остава най-тежка. Екипи, германски лекари и сестри вече са на място и помагат на колегите. До дни облекчаването на мерките започва в Испания. От началото на следващата седмица Австрия отваря училищата и магазините за несъществени стоки. Въпреки че случаите на болни в страната намаляват, но не с желаното темпо. В интервю за няколко европейски издания председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен обяви, че до средата на годината страните от Европейския съюз ще разполагат с около 500 000 000 дози ваксини. Отвъд океана президентът Джо Байден се срещна с няколко сенатори републиканци. От партията им искат промени в проекто закона на Байден за борба с коронавируса, който е на стойност почти 2 трилиона долара. Беше много добра обмяна на мнение. Не бих казал, че сме постигнали съгласие по плана. Никой не го и очакваше след двучасова среща. Разбрахме се обаче, че разговорите ще продължат както между нашите помощници, така и между нас самите. Ще продължат и срещите с президента и вице-президента, за да продължим работа по този важен законодателен пакет. Съд в Москва ще заседава по искане на Федералната служба за изпълнение на наказанията. Условната присъда на Алексей Навални за финансови злоупотреби да бъде заменена с ефективна. Вчера прокуратурата обяви, че ще подкрепи искането за замяна на условната присъда с ефективна с аргумента, че Навални многократно е нарушавал наложената му мярка за неотклонение подписка. През 2014 година той беше осъден на 3,5 години затвор с 5 годишен изпитателен срок за присвояване на финансови средства на компанията Ив Роше. Европейският съд по правата на човека обяви присъдата за произволна и необоснована, но Русия не я отмени. Две поредни недели в Русия се провеждат масови протести с искане за освобождаването на Навални. Очаква се днес негови привърженици да се съберат пред съдебната зала, където ще се провежда заседанието. И отново у нас започва ремонт в двете платна на участък от 16,5 км от автомагистрала Тракия. Това е между пътната връзка с магистрала Марица и пътен възел Чирпан Исток. Строителните дейности са част от започнали през месец октомври миналата година по етапен ремонт на общо 52 км от автобана. По време на ремонтните работи ще бъде ограничено изцяло движението по Тракия в тази отсечка, като трафикът ще преминава по обходни маршрути през село Плодовитово. Движението се пренасочва още от вчера. Вече е направена реорганизация и са поставени необходимите сигнализиращи и указателни табели, които опътват шофьорите. И още ремонти на Тракия. Заради поправка на мантинари поетапно движението ще е с една ограничителна лента при 43-я и 33-я км в посока Бургас и при 33-я км в посока София. Още проверена актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогноза за времето. Добро утро, Влади. Разбрахме вече, че е по-топло. Доколко ще достигнат температурите днес и очаква ли се много захлаждане? Все пак е зима. За момента не се очаква ново захлаждане. До около 15 градуса ще стигнат температурите на местата, където няма да има мъгли, обаче в близките часове на много места ще има. Особено в района около Дунавската равнина, където ще се задържат през целия ден. Там ще стане доста по-студено. Следват подробности.
Добро утро! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. В близките часове в равнините, низините и околоводните басейни ще има мъгли, които в отделни райони ще се задържат и през по-голямата част от деня. Минималните температури днес ще са между 1 и 7 градуса. Максималните, както и вчера, в много широки граници. От 5 градуса по поречието на Дунав, където ще има по-трайни мъгли, до 15 градуса в крайните южни райони. За разлика от ветровитото време вчера, днес в почти цялата страна ще бъде почти тихо, на отделни места ще превали слаб дъжд. В планините облачността ще е по-често значителна, на отделни места ще превали слаб дъжд, над около 1600 метра сняг. Ще духа умерен югозападен вятър. Температурите в курортите около 5-6 градуса в Боровец и Пампорово, 10 градуса в Банско и малко над нулата на Алеко. Лавинната опасност извън обработените ски писти в курортите остава много висока. Температурите навсякъде на Балканите ще останат по-високи от обичайните за началото на февруари. Валежи от дъжд ще има в Гърция, Албания и Черна гора. На Пиринейте също ще бъде топло за сезона, с валежи от дъжд в северо-западните райони от полуострова и повече слънце в югоизточните. Във Франция също и на британските острови, както и в Германия, ще бъде облачно и дъждовно. У нас до края на седмицата ще бъде предимно слънчево, на места с утрешни мъгли, а температурите ще бъдат много по-високи от обичайните за началото на февруари, особено в планините. Такава е прогнозата за времето. Предаването продължава с Христина Христова.